7 май 2022 година, Белгия, град Гент, ресторант МНО. Уважаеми дами и господа, добър вечер! Добър вечер и добре дошли на най-щастливият миг от живота на Гюляй и Метин. Днес, тази година, 2022, на 7 май, тук, в Гент, в ресторант Емералдо, те дават старт на тяхната любовна приказка. Уважаеми дами и господа, преди да преминем към официалното посрещане на малкото семейство, на първо място искам да посрещнем с вашите бурни аплодисменти нашите дюнсайби, родителите на младоженеца. Дами и господа, силни аплодисменти за Денис и за Кемал. Ето ви и тях, дами и господа, бурни аплодисменти за родителите на младоженеца. Уважаеми родители на младоженеца, добре дошли, за мен е чест и удоволствие да ви посреща на сватбеното тържество на вашите деца. Сигурно сте много развълнувани и много щастливи в същия момент. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, още веднъж бурни аплодисменти за тях. И нека аплодисментите да продължат, дами и господа, защото е време, разбира се, да посрещнем тук на сцената този невероятен ресторант и родителите на нашата прекрасна булка Пати и Мерсурец. Хубаво име има бащата на булката. Сложно да изговаря, не чувам аплодисментите. Джамбо! Ай, не слаз, не помити ми, че мори, не смъртна и аз, и лято пъти, късно няма да случи.
Сега, дами и господа, кулминационният момент наближава. Всеки момент, само след секунди, тук вече при нас, ще бъдат и главните герои на нашата приказка тази вечер, но преди това, естествено, те си имат и шафери, и шаферки. Така че, посрещаме шаферите и шаферките. Вени, Асен, Юсейн, Филис, Алтън и Есир. Младоженците, дами и господа, Юляй и Метин. Началото на любовната приказка на Юдай и на Бети. Вашите аплодисменти, дами и господа, за нашите прекрасни младоженци. Скъпи младоженци, за мен е чест и удоволствие да ви приветствам на вашето приказно, единствено и неповторимо сватбено тържество. Както виждате, скъпи младоженци, пред вас има три ленти, които в никакъв случай не са препятствия. Това са символи, съдържащи искрените пожелания на вашите родини и приятели. Скъпи младоженци, първата лента е бялата лента. Белият цвят символизира всичко чисто в човешките отношения. Както знаете, една бяла лента човек може да облече веднъж лесно се цапа. Това прави белият цвят неповторимо красив. Символ на хубавата булчевска робия. Под аплодисментите на всички гости, преминете под бялата лента. При вас, скъпи младоженци, е червената лента. Тя е ярка, тя е красива, като любовта. Онова чувство, което споделяте днес и е всички тук тази вечер, които сме се събрали да празнуваме вашето сватбено тържество, ви пожелаваме от сърце да запазите любовта между вас ярка и силна, като тази червена лента. Преминете по червената лента.
аплодисменти, дами и господа! Пред вас са ви младоженци, е синята лента. Синият цвят символизира мира. Много мир и злобното има във вашето семейство. Синият цвят, разбира се, е цветът на небето. Нека над вас небето да е безоблачно. И ако все пак има облаци, което е нормално, те да бъдат много плодоносни. Преминете под синята лента. А сега, виждате, скъпи младоженци, пред вас е вечето. Рени! Това тук е приятно, ако мога при мен, искам да чуя другия аплодисмент за моята двоята половинка тази вечер. Водеща на кака, Рени! Кажи сега, Рени, какво ще правим с вечето? Какво трябва да се случи? Нека Бутъгър да рипне менчето, за да видим всички гости. Това ще е първата рожба на младото семейство. Ако е бяло, ще е момче. Ако е червено, ще е момиче. Давай ги найти си! Вдигаме менчето, Рени, и виждаме, кое след е една идея напред. Стана още по-специален момента. Червената роза, дами и господа, е най-идея напред. А сега, колеги, може да подложите нещо народно, нещо тракийско, защото се обръщаме, скъпи младоженци, към жените. Жените, които са ви отгледали. Жените, които са ви родили и възпитали. Жените, които цял живот са мечтали за този прекрасен миг. Това са вашите горди и щастливи майки, скъпи младоженци. Първо искам да поканя тук при нас майката на младоженеца, да заповяда, за да посреща своите деца с хляб и мед, за да им не сладят живота и от сладост никога да не се отърват. Заповядайте, дами и господа, в майката на младоженеца. Посреща своите деца с храп и мед. Нека да аплодираме силно, дами и господа, за нашата дивна Вика. Естествено, дами и господа, първият талък е отправен към нейната снаха, която от днес нататък е нейна дъщеря. И майката на нашата прекрасна наука също да посреща своите деца с хляб и мед. Хората казват, че счупеното носи щастие, така че всичко, което се е счупило от тази днеската вечер, е за щастие на малкото семейство. Така че, дами и господа, силен аплодисмент още днес за нашите прекрасни, горди и щастливи майки! Благодарим на майките, а сега е време, естествено, да поканим тук при нас и създателите на малкото семейство, именно татковците, бащите на младоженците, за да посрещат малкото семейство с шампанско. Преди това обаче искам да поканя тук при малкото семейство, да застанат и техните кумове, защото това е един момент, в който празнуваме, а на всеки празник, вие трябва да бъдете най-близо до тях, във всеки весел момент и във всеки тъжен момент. Аз ви пожелавам тъжните моменти да са изключително малко във вашия живот. И вие, уважаеми кумове, да подкрепяте малко семейство във всяко едно тяхно начинание. И така, отваряме родилката.
господа, нека да чуем първи аплодисменти с обещата на младоженеца, за да не ви напомнят своите деца и на техните кумове, разбира се, за да може да си кажем една хубава, истинска, празнична здравица. Скъпи младоженци, уважаеми кумове и много уважаеми родители, пожелавам ви да имате много такива красиви, щастливи поводи в живота и да ви се налага много бутилки вино и бутилки шампанско да отваряте. Да не всеки ден, да не всеки месец, което няма лошо, но всяка година на 7 май да се събирате това прекрасно семейство, да отваряте една бутилка вино или шампанско и да празнувате и да се сещате за този прекрасен миг. На здраве и спийте шампанското до дъно. До дъно хората казват, защото колкото капки останат, толкова горчиви дни ще има в живота. Би трябвало да се справиш, а повирайте го дами и господа, колкото и да му е трудно, справи се и се постара да не остане нито една капка в чашата. Сега казахме, че чупеното носи щастие. Три така, вече чупихме една бутилка, време да чупим и чашите. Съвсем внимателно отвърлите чашите назад през рамо, без да гледате назад. Готови ли сте? Раз, два, три! Не гледайте назад, аз поглеждам заедно с студио Шанс Шумен. Младоженец, много са мърченцата, а хората казват така, колкото са мърченцата, толкова да бъдат и хълбенцата във вашия дом. Сега всички ние очакваме вашата много топла, много искрена, пълна с любов, целувка, вълчиво, скъпи младоженци. Скъпи младоженци, след като получихме и целувката, време и да поставите на ръцете си пръстените, които цял живот трябва да носите и когато сте далеч един от друг да ги поглеждате и да се сещате един за друг. Символът на безкрайния щастлив семеен живот. Уважаеми кръстник, заповядай да поставиш брачните гълки на малото семейство. Сега нашия дим сервия, таткото на младоженеца, на него се пада честа да обреже летничката между двата пръстина. Заповядай. Честито на това прекрасно семейство, бъдете много щастливи. Радвай своите родители с внуци, първо разбира се, с здраве, с щастие, да семей живот с внуци и прави внуци. Дай Боже. Сега е време за първия сватен танц, уважаеми дами и господа. Моля да освободим една си ми напълно, защото е време за първия сватен танц. I never knew you were
аплодисменти, дами и господа, ще бъде славно семейство и за техния първи сладен танц. Такива приятели, сега заповядайте при мен. Аз искам да задам един малък въпрос. Да ми кажеш колко време сте заедно вече с твоята съпруга, имате връзка като цяло. Колко време имате връзка? 7 години! Дами и господа, това заслужава бурни аплодисменти, защото след 7, голяма 7 годишна връзка, празнуваме тяхното сладко тържество. А кой е командът на това семейство? Кой е лидерът на това семейство? Младоженеца, за първи път се случва, дами и господа, младоженеца да каже тя, да си признае тези. Защото всички знаем, че ценител, пазител и ръководител на нашите семейства, естествено са нашите съпруги. Без една жена няма успял мъж. Обаче имаме един ритуал, който традиционно символично показва кой от сега нататък ще командва семейството. Това е щупването на питата. Само за миг ще ви помоля да застанете гръб за гръб, като никога повече в живота не го правете. Застанете сега гръб за гръб. Майката на младоженеца заповяда и да хване питата над главите им, дигнете ръце горе, скъпи младоженци, хванете заедно питата и на три ще отчупиме. Готови ли сте? Раз, два, три! Ето че и питата потвърди, дигнете ръцете горе, обърнете се към фотоапарата, за да коментираме този прекрасен миг точно сега. Нашата прекрасна лунка, уважаеми дами и господа, продължава да командва това прекрасно и мило семейство. Дайте питата сега, когато вземе питата. Под един хубав фон на Менделсон, колеги, нека да поканиме младо семейство и техните кумове на тяхната празнична трапеза. Колеги Менделсон, заповядайте. Още веднъж мога аплодисменти за младо семейство, уважаеми дами и господа, и за техните кумове. Празнична трапеза, за мен е често удоволствие да ви представя и хората, които тази вечер ще дадат всичко от себе си, за да се погрижат за вашето добро настроение. И ще да чуя бурни аплодисменти, дами и господа, за оркестър Танграфол с ръководител Алеша. Сигурни аплодисменти за него. Нека да чуя още по-бурни аплодисменти за Сашо Каракашев. Тук при нас тази вечер е и Таня Маринова. Невероятният Наси. Джампо Агушев и неговият бенд. Добре дошли, приятели. До нас е честно удоволствие. Диджей Волуме, дами и господа, тук тази вечер също. Така че купонът ще бъде на Макс. Тази вечер, дами и господа, това сладкото тържество на 7 май 2022 година ще остане в историята на тази прекрасна година. Така че, на здраве на всички, дами и господа, аз съм водещият Сами Асенов и за мен е чест и удоволствие да бъда тук тази вечер с прекрасната Кагалени. Аплодисменти за нея! Оставям ви в ръцете на нашите приятели. Оркестъра на Алеша, след което ще чуем и диджей Волуме, за да качи още повече градуса на настроението. We'll be right back.
нашите колеги. Естествено, тук при нас тази вечер и невероятният музикален изпълнител Синан. Аплодисменти за него! И Орлин Памуков. Добре дошли!
всички танцуващи. Браво, браво, браво. Те първа започваме, дами и господа, така че не се омарайте много. Седнете си, пете си по едно голямо, кажете си по едно голямо и щастливо на здраве. А ние продължаваме. За мен е чест и удоволствие да поканя на сцената Таня Маринова и Сашо Каракашев. Заповядайте. Добър вечер и от мен, уважаеми гости. За мен е чест и удоволствие да присъствам на това уникално сватбено тържество. И искам да поздравя най-прекрасните младоженци и да им пожелая да бъдат живи и здрави, да бъдат много щастливи и да се обичат винаги както в този ден. Поздравявам кумовете, родителите и всички гости. Казваме много голямо на здраве за здравето на младото семейство. Ще звучи една хубава българска народна песен. На здраве на всички гости! Казвай, любе, лека, но не. Отново казвам на здраве на всички гости, за най-прекрасните младоженци.
днеска е любе. За Бог. Mama Marica Bruto.
страни. Айде си, играчите! Очакваме младо семейство на хорото! Жълтията ни да броя, сама в къщи да стоя. Черната
всички на хората! Айде, стъпи! Готови ли сме за какво? Младоженците, приятелите, искам да си направя на яка дискотека тук на този дансинг тази нощ. За принца и принцесата! Айде, искаме подкрепа! Искам да се отпустиш, брато. Не знаеш, отпусти се! Отпусти се! Отпусти се! Само толкова ли има? Още, още, още! Още! Всички да забавят! Всички близки приятели! Познати пак са! Кума вика всички приятели! Айде! Ти
ма вика всички приятели! Айде! Айде, мадужаците! Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпуснете се вече! Отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. Айде ме тихо! А така, дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко. Айде, бъдушаник е горе, дигаме го, дигаме го! Hey! Дай да видя колко ти бива. Айде, принцесата! Принце и принцесата, горе, горе, един слишо друг. Тази вечер, а така, айде. Няма всички на крака, шоу! На луните до сутринта. Дай му, Жега, баце! Айде, се влиемо, тук ли сме се влиемо! Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпуснете се, отпусни се малко, а на здраве. Няма да пиеш ли? Шоу! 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 Айде, кума! Кръстника специално! Шампиона! Чешка федерация! И за кака реди? Дай да видя колко ти пука. Завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта. Айде! Майко! Севливо ръцете горе, да ги видим, севливо! Дай да видя колко те бива, забърти се малко, а така дай малко надясно. Ловешки кичек! Тази вечер умора няма, всички на крака дърпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Отпусни се, отпусни се малко, да не стигне ръцете, горе, горе. И да ни е сладко, айде. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни... Айде, кубовете! Шоу! Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве. Que pasa, mio? Dai, dai, dai!
Ева Марти! Кеш мери да брат, брат, влизам и дигам ги пак, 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 пак. И пак, и пак, горе! Кеш мери да брат, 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 влизам и дигам ги пак, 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 пак. Дай бо! Аньоритата, келела ратата, романитата. Айде сивливо, тази вече нещо! И ви чувам! Сивливо ръцете горе, да ги видим! Шоу! Шоу! Хайде, люичи, че мори ширет, е кахле крейт, са пас кахле зет. Хайде, люичи, че мори ширет, е кахле крейт, са пас кахле зет. Хайде, люичи, че... Tempo, tempo, tempo! Show, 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 show! Vai, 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 vai! Искам да ръцете горе, горе и за кумовете много специално! Show, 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 show! И само горе, принцесата! Кумовете горе, чашите къде са? Идемо! Шоу, шоу, шоу! Искаме веселба! Мерси, брат ми Антверпен! Чао! Севлиево!
хиляди, без спортовайките! Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве. Хайде, майка! Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко, сутринта. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. И специално от Мария за младоженците, наша Мариане. И да ни е сладко, отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да... Айде, майко! Дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Дай да видя колко те бива, забърти се малко, а така дай малко надясно. Ушким, 50 цент пак тък излезе. Умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Айде, бъде! Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко. Поздрави за улица Ахмед Татаров. И да ни... Айде! Айде, Ахмеде, 30 човека с парите. Много те споменава тази вечер. За Ахмед Татаров и цялата компания на дансинга. Дайбо! Отпусни се, отпусни се малко. Айде, мети. А на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко. А на здраве и да ни е сладко. И сега! Я ще Сашко Карекаше в оригинална машината. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко. Абе, тая вече не чувам. Ловеч, Севлиево, тая вече тук на дансинга. Няма ли Севлиево, Ловеч? А така бе! Дони, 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 пампули, ананасо, да, банци мой, банци мой, банци мой. Си дай ми на думата! Банци мой, банци мой, айде! Банци мой. Яша майко! Ра-та-та-та-та-та. Айде, пампули! Аманде! Pamboli ala sonda danse moi ja jamais te bastard danse moi danse moi ça prise et princesse ta originale show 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 genial mami sana
най-добротия български магазин в Гек. Малко темпо, стигаме градуса, готови! Айде, ключека зараза на бързи обороти! Готови? Едно, две, три! Чека зараза! Темпо! Айде, кмет! Дай! Тарикати, лимузини, много богати. Айде, дай му! И сега, как беше? Аз съм четата, ти със сърцата. Аз съм четата, ти със сърцата. Аз съм четата, ти със сърцата. Айде, кумовате! Илян, идва, Илян. Дай, тара, тара, тара. Добре, куме! Добре, бе, мен! Айде! За непобедимите! Куме! За кумовете специално! Ой, сма, стига! Айде, куме, не се стискай! Давай, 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 не се съжалявай! Авторитети, мандалитети, Романов, Кючеко, айде, горе! Авторитети, мандалитети, Романов, Кючеко, айде, сам сте! Я ще ме кресник! Мари, на лошо ми. Дай бо! За Сабина Зено специална в шуменската топ икона. Един от най-големите водещи в цяла Европа, България най-вече. Айде, майка! Шумен! Дай!
Искам да чуя първия аплодисмент и за DJ Volume. Между другото, скъпи приятели, аз искам да ви споделя моите впечатления за първи път водя Севлийска сватба и Ловешка. Изключително съм впечатлен. Знаете как да се забавлявате, браво. Аплодисментите са за вас. За всички вас, браво. Знаете, че тази вечер имаме изключително много музикални изпълнители, гости изпълнители и така нататък, така че трябва да дадем шанс всички да се изберат и да ви поздравят музикално тази вечер. Особено ми е приятно отново да поканя на сцената нашите гости от Македония. Моя брат Джамбо Агушев и неговият бенд. Хайде, Джамбо, аплодисменти още не за Джамбо. Джамбо, готов ли си, приятелю? Преди малко не можах официално ти кажа добре дошъл. Изключително съм щастлив да те видя отново заедно сред нас да се едне един екип, да се вика. Готов ли си да вдигнеш още повече градуса на настроението на Гент, Белгия? Специално за Севлиево и за Ловеч, нали така? Хайде за всички поздрав от Джамбо Агушев! Хайде, Джамбо!
от Азбург, от Германия и от България, от приятелите от България. Ерва Транс, Яша Ерва Транс! Идаме Ярко! Стоп! Стоп! Искаме да поканим тук при нас младото семейство. Младоженците, нека да заповядат. Имаме една изненада за тях. Няколко въпроса на малкото семейство, които са свързани от техния съвместен живот.
Те ще трябва да ни отговарят чрез обувките. Ще помоля да дойдат и кръстниците при нас. Кръстник, заповядай. Когато ние задаваме с какъв въпросите и те ни отговарят чрез обувките, ако верният отговор на нашия въпрос е младоженица, те трябва да дигнат обувката на младоженица. Ако верният отговор на нашия въпрос е булката, вдигат обувката на булката. При всеки грешен отговор, когато има разминаване в обувките, кръстника трябва да пие на екс. Ще се справим, нали? Ще помага ли трябва? Готови ли сте, скъпи младоженци? Ето идва, ето обувката. Рения лабри мене, душицо. Заедно започваме да задаваме въпросите към младото семейство, обаче преди това не ни. Тази вечер виждам, че има вече тук над 1000 човека, нали така? Как мислиш? Долу-горе приблизително. Обаче, един път не ги чух да аплодират тъй като за 1000 човека. Пляскат като за 50 човека. И я да ви чуя тази вечер, дами и господа, силни аплодисменти за малко семейство! Още са малко младоженец, още са малко, явно трябва да пият по-още на голямо и ще оправиш. Рени, къде си? Микрофон ще за как Рени може да се говорим и ще работим с един. Рени, ела ще работим с един микрофон, няма проблеми. Дет си вика, това са рисковете на живото предаване. Така, въпрос с номер едно, скъпи младоженци, отправен от мен. Кой направи предложението за брак? Чакайте, се отговарят, не подсказвайте кръстниците. Верен отговор, дами и господа, младоженецът е направил предложението за брак. А кой беше виновен за първата целувка? Пак младоженецът. Браво на човека, значи кой е направил човека? Предложил е брак, получил е отговора да и веднага е целувал своята половинка. Сега продължаваме с въпросите на как Рени. Ай да Рени. Кой кого пръв целуна? Кой пръв целуна? Кой кого пръв целуна? Браво, аплодисменти! Куме, децата мислят за тебе да се кажа. Няма да пиш. Другия въпрос е, кой харчи повече пари? Браво на децата, куме, много мислят за тебе. Да. Кой се обажда по-често на своите родители? Браво. Рени, те си научили урока ми се струва. Аз да им задам сега едни малко по-нестандартни въпроси, искаш ли? Малко да ги зададам. Младоженци, влизам малко по-навътре в личния ви живот. Ако нямате нищо против, разбира се. Когато си легнете вечер, във вашата спалня, младоженци се притесни. Няма да задавам неудобни въпроси, успокой се. Няма неудобни въпроси. Кой заспива първи? Браво, бе! Верен отговор отново! Я чакай малко, една пауза даваме. Кръстникът точно тук да използва момента, за да каже своята кукларич и да каже една наздравица. През това време вие се удърнете малко, сега малко продължаваме с въпросите за вас. Аз си, вместо тебе, притесни се. Я би ми една глътка малко. Кажи първо да смажеш така гласните струни. Аз от негово име развълнуване, притеснение, така че може да го аплодирате кръстника, да го окуражите малко с аплодисменти. От негово име към всички вас отправяме една огромна благодарност. Благодарим ви, че си тук тази вечер заедно с тях. Бъдете живи, здрави и много щастливи. А на младото семейство кръстниците желаят много любов, много щастие и... И много деца! Браво! Сега вече куме, дигни чашката. Кажи на здраве на всички. Здраве, скъпи приятели, дами и господа, дигнете чашите. Като стане въпрос за пиене, когато се събудите сутрин, кой прави сутричното кафе? Няма значение, искаме отговор. Ето го и грешният отговор, първи грешен отговор. Кръстникът пие на екс. Здраве, кръстник. Хайде на глътка. Добре. Рени, продължаваш, ти си. Така като гледам
Ćorbuški. Gabi i Rimetin. Kume! Ja li postatko? Ajde da zdravi kome. Vidjali? Vojč ti kaza, će nam da dava poveće obuvki. Така, кой стои повече в бан? Кой прикарва повече време в бан? Ми двамата, значи, айде към мен. Ама искам да ви кажа, че Кумът е изключително запознат от техния съвместен живот, защото преди да са отговорили те, той ми отговори на мен въобще. Се каза и двамата. Вместо той знае, че отговора. Кой обича повече изненадите? И двамата обичате изненади. По принцип кавалера трябва да прави изненади на съпруци. Нали? Ти ги правиш Дубай, там арабските страни, да. Така, скъпи младоженци, последният ни въпрос към вас е най-важният и най-красивият. Кой от двамата е по-влюбен? И двамата, разбира се, дами и господа, и двамата са изключително влюбени. Ние всички пожелаваме на тях да останат наистина дълги, дълги, дълги години, толкова много влюбени, да се обичат много, да бъдат едно сплотено и щастливо семейство, да се правят компромиси и да са много, много щастливи. Дълъг семейен живот ви желая и много щастие. Още веднъж аплодисменти за малото семейство. Може да се обувете, булката ще отиде да се подготви за каната. Ще направи на каната. Рени, искам да кажа нещо. Аз искам да кажа наистина нещо. Искам наистина да пожелая на малко семейство да са живи и здрави, да се обичат и най-много да уважават и да зачитат своите родители. Това е много важно в живота на малко семейство. Родителите, за тези, които са винаги плътно за вас, обичайте ги, зачитайте ги. Много ви обичам. Аз двамата много ви обичам. Дами и господа, силни аплодисменти за Синан! Айде, Синан! Здравейте, приятели, добър вечер на всички! За мен е чест и удоволствие да бъдем заедно тази вечер. Първо искам да честитя младоженците и да им пожелая много щастие, късмет и винаги да са така влюбени. Който уважава малото семейство, нека да забравя на дансинга. Айде, майстро! Усин! Бак, неден оду, зор заманна, bizi buldu hiç sormadı aşk yaralarımızdan vurdu sence ilk adımı hangimiz attı her yer toz dumandı zaman göz ardı kandırdık kendimizi Zaten olmazdı Belki bir oyundu ama Canımız yandı Bir an dayanamam Bu dünyaya yaranamam Gitme sonum olur Diyen delin Kalbim yalan За всички гости от Германия много специално! Yeah.
Adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı. Kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, dayanamam. Gitme sonum olur diyen delin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünya. Айде сега, нека да станем всички на дансинга, после ще едеме. Айде да готвиме малко мусака. Идемо месла! Булката, булката да запива на дансинга. Ние ще стариме! Една година и половина чакам да пораснеш, мила, да те взема за жена, да ми готвиш мусака. Една година и половина чакам да пораснеш, мила, да те взема за жена, да ми готвиш мусака. С тебе искам пет деца, все с твоята красота, да живеем до староста, като в приказка. Една година и половина чакам да пораснеш, мила, да те взема за жена, да ми готвиш мусака. Една година и половина чакам да пораснеш, мила, да те взема за жена, да ми готвиш мусака. Yes, Аматка! Ча, ча, ча! Само за зетя, за младоженника! Yes, Аметине! Ризите, заедно с капризите, теб избирам по душа, всичко друго е лъжа. С тебе искам пет деца, все с твоята красота, да живеем до староста, като приказка. Заедно! Една година и половина,
закат. И Анша Севнева! За истинто много специално! И Анша Врати! Готвиш музака. Айде, майстро, продължаваме за моя брат Асен Митев. Обичам те, братле. Не, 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 няма не дей, няма не дей, с мен понудей. Не, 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 не ме мъчи, искаш ли ме ти, да ми кажи. Са, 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 са. Ежасене! За моя брат Олгин от Германия! Еж Олгине! Еж! Евала на твоя баща, че отгледа такава дъщеря. Неговата смела, умна хубаве, от майка си взема. Ле-ле-ле-ле-ле, леко смучено, леко със сърцено, слабо ми е. Уси ми мака, ква си штракака, като запака, палиш ме. И няма, няма не, на твоето момче, да кажи ми, чувам те. Няма, няма, няма не, да кажи ми, искам те. За моя брат за Рейхан! Еш, Рейхане! Идемо! Ти. И няма, няма не на твоето момче, да кажи ми, чувам те. Няма, няма, няма не, да кажи ми, искам те. И аз ще се вливам! Шоу! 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 Леко със сърцето, слабо ми е. Почти ми малка, а си штракалка, като запалка, палиш ме. И няма, няма не, на твоето момче, да кажи ми, чувам те. Няма, няма, няма не, да кажи ми, искам те. Сега искам да пуснем Роксана, любимата песен на моя брат Асен. Айде, майстро! Алеле! Ча! Алеле! Усири, майстро! Алеле! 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 Яша Асене! Ша! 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 За бащата!
И аз съм Ердиалага! Ча! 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 И аз съм Ердиан Баба! Ще направя, ще те открана. Заклевам се, мъж, ще ти стана. Като те видях, полудях, почите твои се разболях. Всичко ще направя, ще те открана. Заклевам се, мъж, ще ти стана. Заедно! Ох, бе, Роксана, Роксана, като тебе втора няма. Тебе ще работя, мила. Моето всичко си на света. Ти си моята жена. Да те папа ме, момиче. Да те папа ме, кралице. За най-красивата майка! Ча! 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 Верни да еба! Ча! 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 Майната! Като се покажеш хубавица, всички те завеждат калица. Тебе всички те говорят, но ти си само, само моя. Ти си само, само моя. Ох, бе, Роксана, Роксана, като тебе втора няма. Ще замина за чужбина, за тебе ще работя, мила. Моето всичко си на света, ти си моята жена. Да те папа ме, момиче, да те папа ме, кралице. Дамо! За най-добрия джамбо! Наша Македония! Ръцете горе! Шау! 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 Наша Батицепко! Земли ската кана. Земли ската кана. Изпълнение.